Ако постоянно ти се дояжда сладко или солено, това не е липса на воля. Това е ефектът на преработените храни върху мозъка ти. Високо преработената храна е храна, която няма почти нищо общо с естествената си форма. И тялото ни не знае как да работи с нея. Такива храни са много от любимите ни пакетирани бисквитки, вафли, чипсове, солети, колбаси, кремвирши, салами, готови сосове, енергийни напитки, сладоледи, десерти. Последния да затвори вратата. Като тук спадат и диетичните продукти. Проблемът е, че те са пълни с рафинирани захари, рафинирани масла, сол, аромати, оцветители, подобрители, стабилизатори, емулгатори, всичко, което обърква хормоните, червата и нервната система. Какво причиняват на тялото? Водят до възпаление, забавят метаболизма, объркват сигналите за глад и ситост, повишават кортизола, т.е. повишават стреса, увреждат чревния баланс, създават емоционално хранене и зависимости, източват енергията и съня, пречат на хормоналния баланс, водят до инсулинова резистентност и напълняване. Тялото очаква истинска храна, а получава химия. И най-важното, не количеството е проблемът, а качеството. Можеш да ядеш огромна салата и да се чувстваш лека. И да изядеш една малка вафла и да се чувстваш като изцедена. Всяка хапка преработена храна за организма е все едно да вземеш един чук и да се удариш по коляното. А когато започнем да избираме повече жива храна, зеленчуци, плодове, яйца, риба, ядки, семена, чисти зърнени храни, тогава тялото буквално започва да се събужда. Започва да има повече енергия, да има по-малко подуване, да бъде по-ясен ума, да става по-чиста кожата. Последвай ме за още подобни видеа.